И здравейте хора, аз съм Тимо, и веднъж ще играем. Чакайте, ако ме чуете малко по-добре, ще се постарая. Една секунда. Искам да видя едно нещо през това време. Една секунда само. Малко, сори, че излизам, но какво да правя? Просто исках да си донеса тук телефона, понеже имам някакви часове по-английски. Добре, събираме 40 и скачаме направо, добре. Така, добре, взимаме това и взимаме един Iron Sword, не ги питаме. Съберем само малко повече такова, да видим какво... Да съберем поне 16. Така. Стига да отидем към центъра. Въпреки че нашите сигурно ще са ретарди и ще умрем бързо. Мале, това хипер тъпо. You're clicking too fast. Майко, бати прото. Гати, чудото. Дай. Дай. Тук сме. Добре, малко... Добре. Мале. Май сме първите. Което е яко, защото аз сега ще обера диамантите. Аз па диамантите, емералдите. И на следващите 40 секунди офака зад мен има двама, които искат да ме пребият, но нашите идват тъй, че майната имате двамата. Могат да си хапнат. Така. Някой да скочи, искам да скочите. Давайте! Айде! Здраво! Искам да скочите от мен. Не чакайте, имам 4 емералда. Не, няма да ги рискувам. Факт, няма да ги рискувам. Това 4 цели емералда по дяволите. Няма да ги рискувам. Просто не ми се рискуват толкова много неща. Имаме цели 4 емералда, които после ще събера още 2 и ще отида направо. Иначе сега предпочитам просто да отида, да ги обера следващите, да пребият червените и да си тръгна. Знаейки, че не съм умрял. Приятелю, не дай да се закачиш с молица. Мръсна гадина! Мръсна гадина! Кой е? Ти ли си, бе? Мръсна гадино! Да мреш, бе! Нищо, аз имам 8. Ще го изчакам, нека да дойде и ще се порадвам малко. Да умре. Чакайте се. Добре, да си взема ето това. Сега ще получи тумор яко. Ела, мацо. Айде. Бой, яде ли ти се? Ядете се, естествено. Ще се яде. Айде, де. Излизни оттам. Иначе ще бъдеш пребита. Искаш ли? Мръсна сгамбе. Добре, какъв е този малък нещастник, бе? Къде? Боже, майко ми, гледай го, такъв е нещастен. Просто... Ако бяхте му видели нещастната физиономия... Никой няма да се сети да строи към джем колектърите. Ама абсолютно никой няма да се сети. Явно трябва аз да го направя това, но няма да го направя, ще отида към центъра и ще се опитам да ги бия, защото ония нещастник иска да се караме. Понеже има... Какъв е толкова много бак, аз не знам как го прави. Явно магиите са му първа страст. Така, искам да взема само 4 голд, които ще дойдат след малко. Така че махли се тук. Добре, той имам чувство, че само на това седи хора. Нищо не прави друго, освен да седи тук и да фарми. Просто този е уникат. Буквално, ама пълен уникат. Какво ми пишеш? Изчезни, ма мръшо. Събира нещо там, прави се ми интерес. Приятелю, пази се, защото идват пълни уроди за пребиване. Може да им се радваш. Айде бе, урод. На кой се отваряш, а? И ще да бъдеш яко отворен тия. Чакай се, бягаме, се правим оплашени и после ела, мацо.
А, така да бъдеш пребита. Да бъдеш пребит, яко пате. Какво каза? What? Този ли ме бие? В гръб? Ей, нещастник. Майко мила. Как ще го яде след малко това момченце? Си няма на представа. Правим го. Отиваме ги ръшкаме направо, няма какво да се питаме, тук се правим интересни. Уния зеления ще бъде приплеснат. Приятел, не стой там. Фак. Не искам да ме бутнат, просто тук ми е сигурно бутането и падането във войда. Ела бе, ей! Мишка мръсна. Как ще умре? Сега. Гледайте, такива хора са много доволни от това, че ще умират. Затова този иска да удовлетворя неговото желание да умре, но първо ще отидем малко така. Ще бъде приплеснат малко той. Аре бе, овчар мръсна. Овча, мръсна гад. Умри, не умреш. Как бяга? Гледай го, сега ще те фана и мръшъл. О, фак. Ива, един. Мръсна гадина! Бате, гледай го какъв е! Нещастик! Майко мила, гледай го! Идва тука, бие така на рандом и уби почти. Мръсна гад. Кой те учи да се биеш, бе, момче? Кой те учил, бе? Майка ти ли те научи, бе? Да го питаш. Атка, си знаят. Сега с двата емералда да взимам даймонд гащурите и се махам от тук, като нищо ще ги пребия. Като съм с даймонда. Си знаят мръсните гадове. Добре, 6... Не бе, не тука бе. Аз какво правя по дяволите? Тука ми е... Взимаме даймондите и ще се наложи първо, между другото, трябва да си апдейтнем много добре арморите и нещата, защото иначе другите ни превъзхождат, ако вземат хубави арморки, което ще е лошо, понеже ние не искаме другите да ни превъзхождат. Ние искаме ние да ги превъзхождаме, защото са какви? Нещастници. Понеже са мазни мишки, които скачат в гръб. То не, че аз не съм го правил, ама... Атка, падни във войда. Дано им се щупи това по-скоро. Пото няма кой да го щупи проблема, който е. Ела да ме припляскваш, аре момче. Си знаеш кой ще бия, да си знаеш. Забавляваме този. Колко ми е взел? 2-3 сърца бях, майко. Си знае. Сега ще събираме емералди, на нас ни трябват емералди, на другите не им трябват, само на нас ни трябват, понеже ние сме по-важни от тях, ние ще ги вземем. Но проблемът е един, че трябва да изчакаме малко секунди, което значи, че това ще има време да си купи сорт и да ми скача и да се прави неинтересен, да ми скача в гръб. Тук, ама няма се получи, понеже ще бъде яко пребит. Но той си знае какво иска и какво не иска. Важното е, че малко или много иска да бъде приплеснат. Аз мога да удовлетворявам по всякакви начини неговото желание, като го преплясвам яко. Какво апгрейдват? Нищо не правят. Събирам за Айран Голем, но сега няма как го купа. Атка. Дай го, този ще си го оставя тук за всеки случай, ако някой скача, да си знае. Аре бе, ей, мършав. Преби го, бе. Мале, той е Соня скин. Гледай как се файтат. Шамрът. Той като видя, че идвам аз направо му присветнаха. Ей, пикля. Ела. Дори с шарпен насот не мога да ме пребие. Искате ли се фанем да се обзаложим? Идва ми енчант на тук, някакъв. Както обичаше да казва един, не помня на коя година му беше, имаше един. Гледаш ли му скинарските дрежки?
Дай. Дай го е. Добре, уния зелените искам да ги приплесна, обаче не мога сам. Нашите отбори трябва да ми помогнат, обаче те са базливи гадове, мръсни, малки. Ето този ще бъде пребит и ще взема абсолютно целият му пълнеж. Чакайте, ще ги изчакаме малко се побият, така да си поумрат. Браво, момче, ела сега прибате. А така, след като си поби малко така, ти поспама, едно хубаво си хапнеш. Yes. Взех му всичко. Fuck me. Бягай. Майко мила, помагай бе, педерас! Гледай го как седи! Неговата майка! Нашия отбор са пълни ретарди бе! Мръснат си майка бе, умри бе! Падни във войда да паднеш дано бе! Гледай го бе! Малък нещастник! Той седи тука в... Гледай какъв е тъп. Ей! Пълен шиба някакво питате мене. Не знам какъв трябва си. За да може на твоя отбор тук се нуждае от тебе, ти помага, бате. То седи тук някакво базно се прави неинтересен. Сега сигурно се чуди. Аз колко повече ще изфарма от тоня. Ела ми бе, ей мръшо. Мръсна гад. Да ти отмъщавам идвам, ей. Ти отмъщавам бе. Чуваш ли ме? До отмъщение съм дошъл. И няма те питам никога. Мръсна гадина. Ще се прави той на кой съм аз. Пред мене никога момче. Само смея ми дойдеш, ще виж къде ще отидеш. Гледай по тония там се прави неинтересен. И той иска да бъде яко пребит. Мръсна гадина. Тук спам работи и искам да ви кажа, че на спам добре. Мама ти мръсна. Изчезни. Ти казах. Бате, браво бе с тази пръчка! Еми, добре хора, това ще е края на този къс епизод. Надявам се да ви е харесал, ако така не забравяйте да кликнете лайк бутона и да се сабскрайбнете все пак, защото трябва. Не може така. Трябва да се сапорт. Да, такива работи. Постарайте се. Чакайте, аз какво говоря бе? Постарайте се. Глупости говоря. Хора, аз бях Тимотей 2. И ще се видим в следващия епизод на Bedwars, Skywars, всякакви такива неща. И казвайте на какво да снимам. Добре, аз бях Тимотей 2 и до скоро.